Говорете силно, докато минава влакът. Започваме и... начало! Трябва да остана тук, заради разследването. За теб ще е по-безопасно да напуснеш града. Джон, това не ми харесва. Този случай, всички тези убийства. Какво искаш? Да дойда с теб в Мичиган ли? Остров Макинак е чудесен по това време. Мисля, че си в опасност. Нямам друг избор. Разбира се, че имаш. Всички имаме избор. Джон, никога не съм искала да спреш. Никога не съм искала да се откажеш. Никога не съм те молила за това, но сега ще го направя, моля те, заради мен. Не отивай. Не ме оставяй. Как мога да бъда сигурна, че не те виждам за последен път? Твърде много те обичам. И аз те обичам. Пазете се! Джо, какво по дяволите? Боже! Бягайте! Божичко! Бягайте! Бързо! Бягайте! Бързо! Бягайте! Алис! Джо, да изчезваме! Божичко! Ще умрем ли? Не искам да умра! Взривни вещества.